Инфрапът Комерс ЕООД успешно изпълни проект за оборудване на автосервиз, финансиран по мярка 6.4 инвестиции в подкрепа на неземеделски дейности на територията на местна инициативна група общини Момчилград и Крумовград, част от стратегията за водено от общностите местно развитие. Фирмата, регистрирана през 2008 година, до момента не е извършвала дейност. За стартирането на авторемонтни услуги, компанията наема сервизно помещение, оборудвано в съответствие с съвременните изисквания за ремонт на автомобили. Основната цел на проекта е създаване на икономически ефективно и конкурентоспособно предприятие чрез инвестиция в модерно технологично оборудване. Закупеното оборудване е инсталирано в съществуваща гаражна сграда с голяма светла височина от 4,5 метра, което позволява обслужване на различни типове автомобили, включително клас SUV. По проекта е закупено следното оборудване: гумодемонтажна машина за гуми на леки автомобили, баланс машина за гуми на леки автомобили, компресор, 2 броя двуколонен електрохидравличен подемник, 3 броя гайковерти с различен работен цулаж, система за отработено масло, трансмисионен крик, колонна хидравлична преса, инструментални колички с комплект инструменти, машина за проверка и зареждане на климатици, нископрофилен хидравличен крик, зарядно-стартерна количка, обзавеждане шкаф и работни маси, заварачен апарат, пароструйка, прахосмокачка, системен диагностичен тестер. Инвестицията е на обща стойност 81 667 лева, от които 61 250 лева са безвъзмездна финансова помощ и 20 417 лева собствено финансиране. Проектът е финансиран по Програма за развитие на селските райони чрез местна инициативна група общини Момчилград и Крумовград,